Клиент наскоро ме попита колко струва един интериорен проект и защо си заслужава да платя за него, след като мога и сама да си подредя нещата. Аз съм инженер Тодорка Цонкова, интериорен дизайнер и основател на студио интериора. И това е напълно логичен въпрос. Много хора мислят, че дизайнерът просто избира мебели и цветове, но истината е, че проектът ви спестява грешки, пари и време. Когато нямате ясен план, купувате неща, които не си пасват. Не можете да си представите крайния резултат и после се чудите защо не изглежда като в Pinterest. Един добре направен проект ви показва точно как ще изглежда домът ви, колко ще струва и как да постигнете това стъпка по стъпка. Така не плащате за експерименти, а за решение, което работи за вас, за пространството и за начина ви на живот. Затова, ако питате струва ли си, да, струва си, защото след това живеете в дом, в който се чувствате добре, а не просто в подредено място. Пишете в коментар, ако и вие имате въпрос, който ви затруднява. Ако това съответно ви е интересно, не забравяйте да се абонирате за канала, за да може да получавате известия всеки път, когато кача ново видео.